Здравейте, приятели! Аз съм Maternid12 и днес ще играм на Minecraft Survival Games. И така да ни позволя да влезнем. Добре, позволи ни. О, супер, играм на този мап. Аз преди няколко часа пак играх на този мап. Беше много готин. Хевън играх в този мап. Добре, знам всичко. Знам какво се прави. Да, добре. Join the game. Добре. Look at the bro. Центъра е як. Да напишем на някой дали може да станем тим с някой. Ей, ми дава да пишем. Хей, ти ще погледнеш ли насам? Да, ти ще погледнеш ли? Моля те, погледни насам. Айде, братле, моля ти се. Ехо, приятел, ти. Хайде, погледни насам, моля те. Може ли да напиша Тим? За срещата, кажи ми, ако ще можеш скоро, ако ли не ще си направя други планове. Нашата среща. Не мога да повярвам. Почваме. Аз съм такъв кръг. Добре, трябва да изпратя перфектният отговор. Добре, взех неща. Всичко е под контрол, хора. Всичко е под контрол. Взимай работи. Слагай тест. Супер. Аз съм бутия, бе. Теб мога да убия. Аз каква съм всъщност, бе? Аз съм такава. Защо не мога да бия у нея, тъпаци? Се тая. Теб мога ли да те убия от бой? Мога да те пребия. Ела тук. Братле, къде бягаш? Ей, Джеф! Глупак с тъпаците. Чакай малко, той... Добре. Няма да се занимавам с това. Някакви хиксове излезнаха. Добре. 7 минути до дет матч. Айде бе, човек, бе. Чест да е пален. Нямам нужда от нищо. Тук. Тия са тим. Защо постоянно хората се тимват? Ела, ма. Тук. Не ми бягай. Диаманта на брадва. Никога не се справя срещу човек с диаманта на брадва. Именно срещу Maternid12. Там е двама, отивам да ги бия. Вече остане само един. Ела, искаш ли да дойдеш? О, yes! Ей, как взех всичко бе да искам. Тая брава не знам откъде имам, сигурно съм се логнала преди това. Така, ако чувате нещо, това е телевизора, съжалявам, ако го чувате. Добре, тук в този част има ли нещо? Не, няма да ми... Нищо не ми трябва от тук. Аз съм си много добре, даже, вижте, ми си хубава броня. Мисля, че може да искаме до края на играта. Не. Знам за кой сега да има нападне, защото нямам какво се защитам. 57 пържоли! Откъде бе, човек? Уоу, добре. Супер. 2 честа един до друг. 3. Нищо няма да ми трябва. Просто ще потърся айрън. Аз ще ходим да бием хората. Само това ми дойде на ум. Ей, ти си мой. Тук. Yes. Ще дойдеш. Не, диаманта не. Диаманта на добра да е по-силна. Това там какво е? Нищо. Ей, ало, къде?
Никой да не ме закача, докато си ям това. Не, табанар тъп. Не, защо? Тъй гадния. Гаден. Ти си гаден. Изми да те пребия. Добре, трябва да се скарам гнева върху някой. Например, върху теб, ти си виновен, заради теб загубих, заради теб беше всичко, заради теб беше всичко. Добре, може би още една игра. Ще го почна, когато почне. Добре, хора, почнахме. Здрасти. Добре. Аз съм жълта. Хайде де. Почнахме! Имате бърдо. Всичко имам. Нищо не взех. Чест, бързо отивам при него. Те също мога да те взема. Ти какъв си бе? Опа, чакайте малко. Ела, латко. Предай се. Защо не мога да го убия тоя? Защо не мога да те бия, бе, хакер? Се тая. Там бой. Добре. Айде. Бой. Матко, малко кръв е. Малко е. Как се забави гадно. Ела тука, тапак тъп. Мале, аз съм голям ноб. Нека да го оставим, си бяга. Ето тебе, бе. Лабе. Ще ли малко бой? Нямам толкова работи имаш. Нищо. Добре, хора, ще опитам след 2 епизода в един. Ти къде? Никой да не ме закачва, докато си ям храната. 6 минути. Оле боже, това пай толкова ме наяде. Добре. Супер. Чест. Никой май не го е видял. Yes, бе. Аз съм про. Така сега се взем тия паржоли с нас. Тия пръчки ще ги взем всеки случай, ако намерим диаманти. Там виждам някакъв. Ела, бе. Ела. Той обира някакъв чест. Гати ноба. Опита се да ме запалиш. Никой не може да запали. Water Ninja, защото тя е вода. А водата не може да бъде запалена. Добре. Нещо тук. Сервер е много як. Чест. Някой минало тук. Таям пак чест. Добре, ще имате чест. Чакайте, че някой може да ме изненада в гръб. Добре, няма никой. Страхотно, просто брилянтно. Някой тук е имал. Кой е бил тук? Някой веднага да казва. Отиваме се да бием хората. Чест. Надявам се никой да не го е видял. Да, някой си обрал каквото си иска тук. Хей, колко чест има тук, бе. Добре, надявам се този не е обрат. Добре, защо? Както и да е. Ти да не си обран ли си? Да, обран си. Има човек там. Отиваме да го бием. Хора. Отиваме да го бием. Откъде ги взе тия работи, бе? Не! Защо китката толкова зла?
Не. Не. Аз чао. Не мога повече. Чао. Не искам да се съяждам с този глупак. Идва ли? Не мога да видя. Той нищо прави. Добре. Аз се изявам сега тук на спокойствие. Това. Спална! Моя писмо се... Добре. Ще се жертвам. Мога ли да прегледам тук за нещо? Не искам това да енчант. Не искам да се енчант на брадвата. Чакайте. Вземам енчантната брадва. Къде ми е брадвата? Опа. Живея на улица Салем, Клапърдейл, Аризона. Името ми е Ефран. Къде ми е брадвата? Имам си мой познанец и обичам да правя нещата по определен начин. Къде са 3 минути? Вие си събите за 3 минути? Винаги правя... Добре, какво ще правим сега? Да без то сметим. Започваме сега да се енчантнем тук глупостите. Какво беше? Ей! Не се доверявайте на тимове! Прекали този! Добре, можеше просто да ме убиеш, не да искаш да сме тим. Добре, аз така ще направя тогава. Хора, урок, не защото урок беше, не се доверявайте на мършави, скапани тимове. Чао!